излъчването. Да ти го пускам ли? На живо ли сме? Да, можеш да пуснеш и това. Правим шоу. Здравейте на вас! На живо ли сме вече? На живо сме. Здравейте, скъпи приятели в Facebook и в TikTok. Правим ви съпричастни с демонстрация на фотосесия за бременна дама, която е част от фестивала Академия Родители и бременни. Може би няма да се чувам добре, затова малко по-близко да го говоря. В момента сме подготвили една традиционно българска визия, като малко съкратихме, разбира се, туалета, защото е доста горещо. Часа е близо 1:30 на 15 юни. В Бургас е доста топло и за да не изпържим нашата бременна дама, тъй като нямаме климатизация тук, решихме да оставим само горната част от традиционна българска носия, която всъщност е на няколко десетилетия. Така че носи история. Ще направим една малка забрадка, с която изкрием косата и ще сложим красиви цветя в косата като корона и ще ви покажа няколко идеи как всъщност ще снимаме дамата. Всичко работи ли? Кате, или да ми помагаш обаче за вратката. Искам да намотам отзад, разтосваш и прекарваме отпред. Това доколо е значение. Така и това да се случи. Стане горещо да казваш. Можем между другото червило да ми подвижен на консолата на здраве. Как ти е? Нямам никакъв. Даже и Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате през цялото време. Сега я подготвяме за снимки и след малко ще видите как нашето импровизирано студио на открито ще направим малко кадър. Показвам ви как съвсем малък реквизит и елементи могат изцяло да преобразят вашите снимки и да ги направите по-интересни. В случая имаме една рофля, имаме един супер обикновен шал и една красива вече диадема, която я направихме с изкуствени цветя, защото естествените щяха да каталяха по това време. И аз така ми се да го усещаш на главата. Малко да е за теглиш. Слава и диадема. да може да стигнете. Чакай. Но ако наистина може да стане по-червен, ще може. Добре. Страхотно. Имаме ли някакви въпроси, на които да отговорим? Все още не. Супер. Само Катя, можеш ли да донесеш чантата, за да сложи още червило? И щипка през това време.
напред талията, да се изкара коленчето. Иначе в противен случай бременните започва да изглеждат като прияли повече, отколкото. Далее, че снимаме доклад. Не искам ушите да се скрипят. Как е така ли? Сега ще направим първо няколко проби на светлината. В фотосесия на бремени винаги се съобразявам с любимия профил на дамата. Много жестоко се кара. Добре, сега се сменяме местата с вас, дами. Заповядайте. Първо да огледам светлината как е. Този бижук вече не подхожда на визията ни. Така и горната ръчичка леко назад. Тук ръченцата леко се едно се пишка. Браво! Сега е поглед към светлината напред. Ще ги пет ръчички да сега и как ще се казва, сега стартираме. Чудесно. Погледайте, моля да се извъртиш изцяло към светлината. Леко горната част на нея. Дясно. Много да порепува пръщетата. Искам да гледах конкуренцията. Стреми се включва да ръководно напред и надолу. Браво. Супер. Поглед към мен сега. И сега към светлината. Чудесно. Добре. Мога ли те помоля дясна ръка да я преместиш към короната? Хубаво разширяваш лакът. Точно така. Браво. Супер. И искам да смениш ръката. Десния да отиде напред, а хубаво да с лява ръка да отиде. Много красиво, страхотно. Поглед към коренче. Супер. Чудесно. Добре. Изцяло се завъртам на странично. Така е, Данче. На никой не обръщаме гръб. На вас правим шоу и на всички онлайн. Сега ще направим нещо фешън, но с българска визия. Лявата ръка тига нагоре, ползата е боли на главата. Точно така, а дясна ръка слагаме на зуба. Супер. И хубаво лакът напред. Чудесно, поемаш въздух така и затваряме очи. Затваряме очи. Браво. Супер. Чудесно. Дай да направим нещо още сега на време. Цяло. Ръцете хубаво под гърдите. Още напред. Супер! Чудесно, леко вдигаш гърдичка нагоре. Гледай към ляво или дясно рамо. Чудесно. И едната ръка пада под коремчето, както си. Малко разширявай само лакът. Чудесно. Гледай към стъпението. Браво. Супер. Можем ли да направим нещо изседнало? Как? Въпроси. Ако трябва да отговарям, аз по принцип, докато говоря, си разказвам всичко. Ето тук, където ни е осветлението. Сега ще променя и осветлението да е още по-странично. Сега изпомня.
едно осветление допълнително, защото имаме естествена светлина, която реално ни е второ осветление. Стремя се това, което съм донесла да е първото промто основно, а естествената светлина да е допълващо. Така че имаме осветление от две страни. Леко, както си така, искам да отпуснеш краката напред, да не са под стола. Изправяш леко гърба, супер, и цяло тяло завърташ към мен. Браво! Супер! Отпусни усмивката, без усмивка. Така. Правим снимка на българка от едно време. Те не са се усмихвали, само искам малко роката да изпълнеш. Точно. Браво! И леко дясно рамо към мен. Супер! Браво! Малко вдигни брадичката нагоре. Затвори очи така както си и поглед към мен. Браво! А мога ли да те помоля да се облегнеш на стола? Точно с тази ръка. Малко само пръстите да бъдат към тялото. Другата дай максимално. Не е точно време. Добре, няма да. Браво! Искам погледа по-малко. Браво! Леко усмивка съвсем леко. Браво! Сега погледни към мен. Чудесно. Браво! Дай ми хубаво усмивка с зъби. Чудесно! Поглед към коремче. Браво! Супер си! Сега искам да направим една импровизация, само на естествена светлина, какво ще се получи. Ако спрем нашата лъка. Това не е по-лявно, ще пробваме и него. Обикновено прооткриват профилите си с мен, така че не се притесняват. Както според мен, да върнеш ясно на ляво. Браво! И искам да отпуснеш лицето. Нямаш усмивка, спокойно. Както че ръката леко се държи седно напред. И главата напред. Браво! Я погледни към ръката си. Леко усмивка съвсем леко. Браво! Поглед навън и към небето. Дигаш поглед към небето. Дигай още. Дигай. Браво! Дай поглед и към мен. Главата изцяло. Може ли с камерата някой да дойде да снима лицето? Защото това е много добър класически пример как може на естествена светлина да се снима Рембрандт светлина. Когато се завърти изцяло лицето така, може да видите триъгълник от светлина, който се получава на самото лице. Да направим поне нещо и за обучение на хората. И е много красиво дори с естествена светлина. Може да видите и на моя апарат как се получава. Отпусни леко усмивката, деди. Ето. И самата снимка. Страхотно. Аз ви предлагам, скъпи приятели, да отидете и се разходите да разгледате изложбата ми и след малко да се върнете отново при нас. Я ги разходи хората да видят.
Това не мога да го кажа. Връщате се точно в правилния момент, защото сега решихме да махнем забратката и да снимаме с изпусната хубава коса и с по различен начин сложена диадема и корона. Също ще направим някои интересни снимки. Абе, снимам. Супер! Нели, как се чувстваш? Не се притеснявай, давай стабилно. Човек, като има едно дете, едва ли му е проблем да го скубят два косама? Аз даже обичам да го Така ли? Само хубаво е завържи за да падне. Ще пуснем малко пак. Да, стигне, за да ни падне. Да, ще помоля да стане само отпреди. Сними само лампата. Сега ще сменим осветлението. Има ли въпроси? За ластичката. За ластичката, да. Детайлите са много важни и понякога ги забравяме. И от всичките нагласи ние да сме наживо, да ви говоря интересни неща, забравих тази ластичка. Но хубавото е, че в Photoshop всичко може да се види. Така ли? О, тази ластичка е била за да вържем косата. Така че сме били хитри. Заповядайте, здравейте! Правим демонстрация на фотосесия за бремени. Виждам, че ви предстои. Ако имате някакви въпроси, чувствайте се свободни да ме попитате. Така ли? Вие значи сте получили оферта от мен, щом спечели наръчник или? А планирате ли такава фотосесия? Да. Чудесно. Ако имате някакви въпроси наистина или искате да поговорим, след 10 на минутки съм на разположение. Че сме наживо и във Facebook, и в TikTok. Можем да помогнем максимално. Разгледахте ли изложбата ми? Надявам се, моята работа ви харесва. Благодаря. Така ли? А записали ли сме час? Ами хубаво е да се ориентирате, що ме за август. Коя седмица сте в момента? 20. Пиши ми във Facebook или на Viber, което ти е удобно, защото е трябва да се види в края на годината. И записваме. За 100 минути има часове. Външните се изчерпват, защото вече от колко се една. Това време не снимаме навън.
По-рано ще можеш да правиш по-интересни ползи. Вече като почнеш да се будуваш и крака и всичко, ти няма да се чувстваш комфортно. Да, вече май ти правя зайчета. Супер, се радвам. Ставаме, че сме облякли в народна мусия и е доста горещо. Ще ни преместиха. Гледайте с удоволствие. Само да намалим лампата, че е доста силна. Има ли хора на живо, които ни гледат или вече спят на обяд? Ако не, ще го гледате след това във Facebook. TikTok, съжалявам, но вие гледате само на живо. TikTok няма опция да гледа последствие. Така че на живо. Те дела на крачка напред към мен. В момента се използвам малко за да направим по-интересна снимката. И една крачка по-ляво. Страхотно. Между другото, напред това може да качиш към устата, се едно връщаш така. Супер, искам пръстите хубаво прибрани. Обърнете внимание на дамата, която на пръстите. Искам ръката само леко. Тоест, така, вдигаш леко поглед нагоре и леко смисъл как си ръката и здравейте! Как се? Това е малко на фотосесия. И колко време по-рано трябва? Аз ще Коя седмица? Сега съм в края на 5 месеца. Края на 5? Можа, че тук не 20 часа до 50. В момента съм 22. 22. Хубаво е след 25 до 30. Може да ви е леко спокойно на вас. Да, иначе те се записват и края на годината часове. Ще и сега. Цените зависят от пакета снимки, който си вземете, като стандартният за студио 10 снимки за 350. И като държите цялостен гардероб в студиото, може да се снимате на следващия етап, като имате хлените часове. Можех да ставам от работа и фотосесии и всичко. Сега всичко е перфектно и искам. Значи да не чакате обаче последния. Не, аз съм на седмица. Да. Във Фейсбука да познавам. Супер. Харесвате и работата ми? Чудесно. Сега разбрах, че сте хубави за това удобно. Да. Страхотно. Преценете когато направим снимките, така че нали да не сте казвам вече по 30 седмица и ако са в студио, нали да е на по-планко време. Това ще е някакво направено, че със сигурност тези седмици ще са лечни. Щом не сте се снимали до сега като време, да се летно да си направите студийна фотография, за да може нали, по този тип снимки да се покачите на стената, да не сте обвързани с време в годината. Ще се разберем. Колко голямо разгледете? Имам познати на 12. Те са големи. Те са много големи, Значи те ще са 10. Страхотно. Значи няма никакъв проблем. Особено за големи деца. Те ще се вълнуват най-вероятно. И живот и здраве ще дойдете и за новородено. Ще и големите деца ще е лесни с тях. Чудесно. Има ли само някакви брошурки да дадете? Що ми имате в Фейсбук? Да. Не е необходимо, познавам. Да. Ще се радвам тогава. Много благодаря. Ние в момента правим демонстрация на фотосесия. Това е малко снимки с самата. Тогава за първ път нали почнах с фотосесия. Ами то преди 12 години си беше модерна само детската фотография. Сега вече нали, наблягаме и на майките и татковците. И в един момент си приехме някакси колкото повече растат децата, Те вече са в друга фаза, така че те вече ще искат да си имат сами. Няма да искат мама и тати. Това по-добре бе. Може да постави всяка година като ден или коледна. Точно. Времето с неща, които се случват. Това си лошо. Но рядко с една нещо, което всяка година може да прави своя живот. Края, така че това са различните неща. Всяка коледа може да те пуснеш. Това са
изключително изглежда. Една такава снимка на цялото семейство е нормално. Дори после с хлебчето. Говорим си за фотографията на стена. Печатайте своите снимки. Не ги дръжте само във Фейсбук и в телефона. Една снимка е и така. И аз много благодаря, че се обадихте и чакам с нетърпение да напишете. Мерси, хубав ден! Явно трябва да сме тук отпред и да почнем да си говорим с хората. Така че те ни дайте да правим две снимки, да дам почивка, за да преценеш какво ще идват хората още. Така. Може ли се цел него да те помоля да се прегърнеш? Така и с двете ръце над коремчето. Точно. Малко. Шигаме главичката нагоре. Супер. Искам както си това леко главата по-ляво. Да, ляво. Затвори очи както си така. Можеш ли дясна ръка да качиш нагоре към рамото? Дори от очите вече стане с леко. Виж, дясна ръка с това. Така и я пусни надолу главата. Супер, другата леко прегърни нея. Чудесно. Браво. Погледни към мен. Супер. Браво. Завърти цяло лице към мен. Чудесно. И отпусни усмивка. Точно така. Леко поглеждаш към светлината нагоре. Чудесно. Браво. Дай да направим една снимка пред. Трети страни. Браво. Погледни към коленчето. Супер. Браво. Я погледни да. Точно така. Леко с едната ръка поднесе на косата. Супер. И гледаме надясно. Чудесно. Сега ще опитам да направя една снимка, която е със странично осветление изцяло, за да потъне по-назад. Съжалявам, че ще е в нелюбимия профил, ама и той ти е хубав. Ама няма как да изглежда на другата светлина. Така, и искам да дам по максимум на лампата. Хубаво повеш връхленцето напред. Има една поза, която се казва позата на костенурката, за да не сте ето така. Правите така. Опъваш хубаво главата напред и нагоре, колкото е възможно. Браво! Лява ръчичка малко назад даваме. Чудесно. И затваряш очите за секунда. Браво, отваряш. Мога ли ти помоля крачка напред? Така. Лека усмивка както си. Задръж малко. Причук да ни стане 10 секунда. Браво. Поеми въздух с уста. И лека усмивка, поглед към лампата. 10. Мога ли да помоля дясната ръка да я качиш върху коремчето, за да я виждам хубаво, а лявата да дадеш назад. Назад още. Браво. Задръж така. Браво. Я погледни изцяло към мен, завърти тялото точно така и малко дясно рамо към мен. Супер. Браво. А сега погледа към лампата. Браво. Супер. Много красиво. Да видим. Ето да видим колко е красиво. Само да си махна настройките, че те ви скриват снимката. Ето. Когато човек леко промени светлината, промени мястото на модела, промени позата на ръце и лице, снимката става много по-различна. Нали? Ако бях в студио, щях тотално да туширам тия светлинки, но в момента няма как да ги изям. Така че ще ги има съвсем лекичко като помежду. Много красиво. Всички са много различни. За една хубава снимка не ви трябват сложни реквизити, сложни фонове. Както виждате, снимаме на хращетата, които са налични тук. Имаме една светлина, която можем да се справим без нея, ако имаме хубава налична навънка. Но тъй като мястото ни е на сцената, трябва да снимаме тук, иначе мога да разходя из цялата хора. Кой ти беше лошо? Дай да направим една снимка до Руси. Това ми харесва като идея. Направим една-две снимки до розите. Има една приказка. Като Мохамед ни отива при планината, планината отива при него, така че ще се разходим из експото и ще снимаме навсякъде. Така, това не
трябва тези неща някой да ги пази. Дълбоко пускаш остани, обаче почва цялата трябва. Да. Ето, че микрофон вече не ти трябва. Прибирай, готови сме. Направим 2-3 снимки в критично. Дали ще си не изгръбкам него. Добре, добре. Само мандатната права, така това не съм да изкрим. Как ти да се можеш? Да бъда максимално бърза, само секунда да оправим настройките, тъй като всичко навън вече се променя. Имаме много рязко слънчева светлина и аз почвам да осветявам, но много красиво и в момента правим различна гледна точка с метални съвременни елементи, рози и българска носия, нашата красива българка. Браво! Те ти вдигни хубаво главичката нагоре, поглед на по-дясно. Ясно и леко надолу сега главичката, защото не след светна, още малко надолу. Супер! Дай поглед към коремче и ако можеш с дясна ръка, присъедини се към розите, да се възползваме от розите. Супер! Браво! Тръгни да вървиш бавно към мен, прекликваш крак с крак, гледаш наляво, надясно, радваш се на коремчето. Супер! Браво! Искам да влезем от вътрешната страна. Ела да използваме още нещо. Тези хори много ми харесват. Само за да питам, вие били ли сте? Същата съм, да. Аз съм ги следила, аз съм от Великотърнова, там колко се казва. Мои приятели също са фотографии, не знам да ми сте чували за тях, но всъщност аз вас следя и искам да имам много. Благодаря ви много. Благодаря. Какво ви води в Бургас? Акушерка съм, има колекция за майки, да. Браво. Поздрави за които да носите на Търново и на деца. Габи? Габи и Теодор, Да. Аз виждам, че Благодаря много. прекрасна сте, наистина. И чакам за седмица. Харесвах ви преди да промените формата си, просто има много емоции в вас. Много ви благодаря за милите думи. Чао, всичко добро. Имаме си фенове не само от фотографска гледна точка, но и за отслабването. Разкошно става. Разкошно. Искам да само малко напред към мен. Така. Браво. И даже може да използваш да се отлегнеш с ръката. Точно. А другата е да я издържим към поставено. На фото. Само искам да видя как на разглеждението. Само движи я те. Движи. Браво. Леко завърти главата от по-дясно. И леко усмивка както си така. Пускаме една ръчичка към коремче. Браво! Погледи към апарата. Супер! Браво! Я прекрати коремчета и дай поглед към него. Малко само дясна ръка назад. Супер! Ето така работим с клиентите си. Нон-стоп даваме инструкции, докато не стигнем перфектната фото. Много удобно си. Стой сега, така искам да направя снимка отвън. Не е лошо изобщо. Добре, че излязохме малко. Леко тигат главичката нагоре. Браво! Мога ли само да те помоля този път двете ръце да бъдат под коремчето, да се очертаем хубаво? Браво! Малко само разширяваш. Супер! И главичка леко надолу. Супер! Поглед наляво надясно. Браво! Като те изкарахме след хората и светна. Колко красиво. Обаче доста добър ни е модела, добре позира. Почна да си играеш с обектива. Искам да направим нещо с отражения. Айде да направим нещо с отражения. Давай да видим какво се прави слакът. Пак слънцето ти е в гръб. Нека да видим дали ще има добро отражение. Аз ще гледам вътре. Гледаш към мен. Това не е само ефект на снимки.
Ръката леко назад и ако можеш десния крак да караш пред левия. Браво. Супер. Вдигаш леко предишка нагоре. Добре. Я погледни лекичко в тази посока. Браво. Супер. И сега дай тази ръчичка на коремчето леко. Малко назад. Супер. Когато снимаме в черно, имаме малък проблем, защото коремите в повечето случаи изчезват. И ако нямаме ръка на корема, може никога да не разберем, че е време на дамата. Като носията си заслужаваш. Браво. Я и така с двете ръце искам към стъпето. Внимавам само с ръка да спачваме. Браво. И леко главичката отпускаш следно. Браво. И аз затвори очи така както си. Супер. Браво. Супер си. Малко по-добре. Не, да. Не се вижда много. Виждате ли? Там се вижда. Може ли и за нас? Ако може да видите от това светло слънце, вижте. После ще покажем всичките снимки в Facebook, TikTok, ще ги качим в сайта най-вероятно. Аз мисля да спираме да я пържем в тези дрехи. Много да изходим още един час. Нали? Да. Да те обличаме с ризата, да сложим забраната. Как сме с време? 20:10, така че напълно достатъчно 40 минути сме на живо. Надявам се ви е било интересно. И да не ви е било интересно, пак гледахте с нас, нали? Как няма да им е интересно, те да живеят за сира. Има много хора някъде да свърши. Да затваряме такова черши.